Казвам се отец Добромир Димитров и съм свещеник и предстоятел на храма Свети Йоан Рилски. Моята задача е да обгрижвам българите в Лондон, Великобритания. През неделните дни, разбира се, тези, които са вярващи, които имат нуждата да участват в богослужението, много от тях, за съжаление, не могат да практикуват вярата си, тъй като пространството, което имаме, не позволява толкова много хора, но винаги се радваме, когато храмът е пълен, колкото и да е малък. В началото на 90-те години, с любезното съдействие на българската държава, на територията на посолството ни в Лондон е предоставено помещение за храм, преди това използвано за гараж. Той е преустроен за нуждите на Българската православна църква в малък параклис, който трябва да служи за духовен дом на близо 300 000 българи тук, в голямата си част православни християни. Давания ни параклис е едно временно решение. Първо, той не отговаря на литургичните нужди. Той е като едно малко пространство, един пригоден гараж. А за нуждите на богослужението, на литургията, ни трябва пространство, което да е съобразено с самия чин на литургията, т.е. самото действие на литургията. Този дом на вярата се нуждае от по-достоен вид. Със съдействието на посланик Марин Райков и негово високо преосвещенство, западноевропейският митрополит Антоний, Външно министерство на Република България предостави още 2 помещения за разширяване на параклиса и обособяването му на православен български храм. Да може наистина този параклис да се превърне в един достоен храм, дом Господен Божий, да има пространство, място, въздух за всеки един от вас, заставайки да можете в своят преди всичко духовен комфорт да се наслаждавате на молитвата, на свещенослужителите, на песнопенията и наистина това място да се превърне в дом не само на Бога, но и Бог като любезен домакин да приеме всеки един от вас и да го чувствате като дом, като частица от България за всеки един от вас. Новия проект, който ние изработихме, е един класически проект, повече в традицията на средновековните църкви в Плиска, Преслав, Велико Търново, който ще се впише идеално в тази класическа сграда, която ние се намираме в момента. Ние наехме един италиански архитект, Карло Буги, който е изключително добър и предоставя проекта като едно пространство, свързано с българите и с българската традиция. I do in designing a church. It's a pleasure. It's a very contrasting thing because Orthodox churches are very rich in terms of decorations, in terms of icons, and it's full of gold. And you need to build humble attitude to set up a church in a place which is not supposed to be a church. But I like challenges. Проектът за храм предвижда вътрешен купол, който е основен белег на православната архитектура. В пространството на храма ще има колонади и мраморен иконостас, декорация с мозайки и стенописи. Около купола на втория етаж ще се изгради пространство за библиотека и неделно училище за деца. Нов вход от към главната улица ще направи храма достъпен за всички поклонници и гости на града, включително и за хора с увреждания. Българската държава се стреми в лицето и на посолството, на посланника и изобщо на всички свои институции се стреми да отговаря на исканията на българските граждани в степента, в която това е възможно. За осъществяването на това благородно начинание имаме нужда да покажем колко силна е българската общност. Призоваваме всеки един да подкрепи тази благородна кауза. Дарения могат да бъдат направени директно през сайта. Единствено кампанията на Българската православна църква за изграждането на храм в Лондон е автентична и гарантира, че предоставените от вас средства ще бъдат използвани само и изключително за тази благородна цел.